Средно училище Любен Каравел в град Копривщица отбеляза тържествено рождения ден на своя патрон. На рождената му дата, 7 ноември, шестият ученици, учители и граждани премина през града до двора на къщата музей Любен и Петко Каравелови. На място беше изнесена литературно-музикална програма от учениците от училището и духови оркестър към него. Прозвучаха химните на Република България и на Копривщица. Бяха припомнени факти около живота и делото на Каравелов. Учениците представиха и специално подготвена за повода театрализация. Пред паметника на възрожденеца бяха положени венци и цветя.